води до отлични резултати. Но сега се пренасяме в света на цирка. Най-големия български цирк Балкански гостува в града на Липите, Стара Загора. Пренасяме се там заедно с Теодора Христова, за да разберем повече за магията под купола. Добро утро, Теди! Добро утро от сърцето на цирка. Именно тук се случва магията. Сега ще разговаряме с господин Александър Балкански, за да разберем много повече за тази годишната им програма. Добро утро. Добро утро. Вече сме в последния ден на вашето представление тук в Стара Загора. Българина идва ли на цирк? О, разбира се. Разбира се, че идва. Българина посещава редовно циркови спектакли. Обича цирк. Да не забравяме, че българите, ние българите се събуждаме с думата цирк, щом си включиме телевизора или слушаме радиото и си лягаме с цирк. Така че... Какво включва тази годишната ви програма? Какво могат да очакват зрителите? Тази годишния спектакъл на Академичен цирк Балкански е малко по-различен от предишните години. Той е тематичен, започва с точно определени циркови елементи. Целият спектакъл е вързан, музиката е композирана от началото до края, без прекъсване и такава ви целият спектакъл. Той просто се лее като един водопад. Много акробатика имате и то на много професионално ниво и нека да кажем, че има и деца, които участват и също се справят доста добре. Разбира се, те са ученици на нашата циркова академия. Справят се наистина прекрасно. Събраха най-големите награди по цирковите фестивали през миналата зима. Това са, може би, едни от най-младите циркови артисти в България, които с специално разрешение представят своите умения под купола на цирка, защото знаете, че детският труд е защитен. И заради своите уникални данни и качества, които имат, те получиха разрешение, за да могат да работят като професионални циркови артисти в нашия спектакъл. За финал да кажем, кои са следващите градове? Само да вметнем, днес имате още две представления тук и след това на къде отивате? Последните два спектакъла в град Стара Загора, от тук се местим в град Ямбол. Националното турне върви с пълна пара. Всички големи областни градове на страната, където има циркови площадки или терени, в които може да построиме, ще бъдат част от нашото турне. От тук отиваме в Ямбол, след това в Слънчев бряг Несебър, който е неразделна част от нашото турне. От там се местиме в град Варна и продължаваме Русе, Търговище, Шумен, Велико Търново, Плевен тази година, Пловдив, Пазарджик. Това са градовете, които да ни очакват нашите зрители, но могат да следят нашата фейсбук страница, нашия инстаграм профил и нашия сайт. Там ще получите информация за всичко. Благодаря ви. Ето, че имате доста възможности, откъдето и да сте. Има възможност да се насладите именно на магията на цирк Балкански. Теодора Христова за националното турне на цирк Балкански. Благодарим ти, Теди. Очакваме го с нетърпение. А сега...